لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, скъпи братя и сестри, днес ще се спреме на думите на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям в хадиса, в който Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казва: أيها الناس إن لنسائكم عليكم حقا ولكم عليهن حقا فاتقوا الله في النساء. Тук в този хадис, това е от прощалното хутбе на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, той казва: о хора, вашите жени имат права, които вие сте длъжни да им дадете и да подсигурите. След това казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: така също мъжете имате права, които жените са задължени да ги отдадат и да ги подсигурят на мъжете. И след това казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: фаттакуллаха фин ниса. И казва: страхувайте се от Аллах и се спирайте пред границите на Аллах относно жените. Тук с тези думи Расулуллах салаллаху алейхи ва салям започва една много важна тема в нашия живот, а това е именно мястото на жената в исляма. И тъй като Аллах азza ва джале създаде жената да бъде по-слаба от мъжът, самата физика на жената Аллах Та'аля така сътвори, че тя наистина е по-слаба в физическите си качества спрямо мъжа. И именно за това Аллах Та'аля, и тук думите на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, Расулуллах салаллаху алейхи ва салям иска да потвърди и да ни научи и да издигне важността на правото или правата на жената в исляма. И алхамдулилlah, Аллах азza ва джал не пропусна нищо в неговата книга. И Расулуллах салаллаху алейхи ва салям е справедлив в своите думи. Първо подчертава правата на жената, след това подчертава правата на мъжът. Това са граници, които Аллах Та'аля ги е определил и които ние ни трябва да ги прекрачваме. И Аллах Та'аля създаде мъжът да бъде закрилник на жената, да бъде пазител на правата на жената. Жената да намира спокойствие и защита и да види сила в мъжът, който е до нея. Дали е баща, или съпруг, или син. Аллах Та'аля така създаде живота, че мъжът трябва да си играе своята роля и тези качества, тази сила, която има, да не прекрачва границите и да не ощетява по-слабите в обществото. В този случай тук е жената. И Аллах азza ва джал
постави тези граници за нас, хората, за нас, мюсюлманите, и ние трябва да ги следваме. Аллах азza ва джал издигна жената на много високо ниво в исляма. Защото жената си има своята роля, която трябва да играе в живота и в обществото. И за да успее тя да свърши своята отговорност, за която Аллах Та'аля създаде, мъжът трябва да подсигури нужните условия, за да може да се развива тази жена, да се образова и да даде от себе си това, което трябва да даде. След това казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانَةِ اللَّهِ. Казва, вие ги приехте във вашия живот. И когато човек, мъжът се ожени, в този брак, мъжът приема съпругата за човек, който ще си прикара живота с нея. И казва, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва, вие ги приехте във вашия живот с повелението на Аллах. Аллаху Та'аля ги повери във вашите ръце, във вашата закрила. И след това казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ. И казва, Аллаху Та'аля ги направи халал за вас. Нали, тази съпруга става халал за нейния съпруг, за нейния мъж. Чрез какво? Чрез думата на Аллах. Когато се пише никяха, това става с бисмилlah, с думата на Аллах азza ва джал. И мъжът дава своето обещание, и така също жената дава обещанието си пред Аллах. И тази връзка, този брак е едно от най-свещените неща, най-ценните неща в човечеството. Защото това става с свидетелството на Аллах и с одобрението на Аллах азza ва джал, с името на Аллах, с думата на Аллах, както казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И след това казва, алейхи салату ва салам: فَعَلَيْكُمْ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. И казва, и за вас, мъжете, е задължение да подсигурите техното препитание, техната прехрана. Така също и техното облекло, кисватухунна, дрехите и облеклото. Бил ма'руф, казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, с добро. С това, което е прието в обществото, с това, което нормите, които са прияти за даденото общество. Съпругът трябва да бъде щедър. Особено когато стане въпрос за неговото семейство, за неговата съпруга и за децата си. И казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, това е задължение на мъжа. Той трябва да подсигури първите нужди и задълженията, които тази съпруга има, тази жена има. Като облекло, като покрив, подслон, където да живеят, като прехрана. Всичките нужди, които са необходими за един човек да съществува. Тук Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям не говори за екстрите, за нещата, които са допълнителни. За скъпа кола, за скъпо обзавеждане, за екстравагантни ваканции и така нататък. Не. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, виждаме в неговите думи, той е много справедлив и казва бил ма'руф, с добро. Значи мъжът ни трябва да бъде стиснат, да бъде скъперник относно семейството си и съпругата си, но в същото време и не е задължен да разхищава. Това са принципите и нормите, които Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям описва с неговите думи. И след това казва, алейхи салату ва салам: فَإِنَّمَا النِّسَاءُ عَوَانٌ عِنْدَكُمْ أَيْ أَسِيرَاتٌ. И казва, и Аллаху Та'аля ги постави в вашата закрила и вие трябва да се грижите за тях. Саллаллаху алейхи ва саллям. Това са думите на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям още през началото на исляма. Още преди 1400 години. И тук Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям разкрива и определя задълженията на мъжът спрямо жената.
И така също на жената спрямо мъжът. Мъжът, когато е щедър към неговата съпруга и угада и дава всичко, което тя има нужда, така също жените ни трябва да прекаляват и да разхищават. Трябва също да са справедливи и да са с уважение към мъжа. И когато Аллаху Та'аля говори за семейството и за връзката между съпруга и съпругата, между мъжа и жената, казва «Уаширухунна бил ма'руф» и казва «Отнасяйте се и живейте с тях с добро». Мъжът, когато има сила, това не значи, че трябва да упражнява силата си към по-слабите, или към по-слабия пол, или към съпругата си и така нататък. Човек не трябва да посега. Трябва да има уважение, трябва да има обич. Аллаху Та'аля описва тази връзка, казва с уважение и с обич. С милост и обич. Казва бил маваддати ва рахма. Мавадда е взаимна обич между мъжа и жената. Това е едната част, но в същото време в тази връзка трябва да има и милост. Бир рахма, вар рахма, казва Аллах за ваджал. Човек трябва да гледа с милост към съпругата си. Така също тя трябва да бъде милостива към него. И тук става въпрос за една много важна връзка, която, както споменахме, човек трябва да цени, човек трябва да изгражда, човек трябва да поддържа. Живота не е лесен. Може и семейството да бъде изправено пред трудности. Но в тези трудности те трябва да бъдат заедно и да си помагат. Виждаме днеска, се е появило самите младежи, това е едно ново явление, от няколко години насам го наблюдаваме, самите младежи не искат да се женят. И при момичетата, и при момчетата се случва това. Не искат да поемат отговорност нито към семейство, нито към Аллах азza ва джал, нито към обществото. Но това е много грешна посока. Некак си, като че ли, изискванията на момичетата са повече и повече към момчетата. Така също момчетата не искат да поемат отговорност и се страхуват. Казват, не са готови за тази отговорност. Но това колкото повече се отлага във времето, виждаме, има младежи на 30, 35, 40 годишна възраст и все още не са приели отговорност да създадат семейство. Затова Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казва: "Я ма'ашара шабаб", казва: "О младежи!" Расулуллах салаллаху алейхи ва салям се обръща към кой? Специално към младежите. И казва: "Я ма'ашара шабаб, мен истата'a минкумул ба'ата фалyaф'ал." О младежи, който от вас има възможност да направи никях, да се ожени, нека да го направи. Това е един вид като в заповедна форма Расулуллах салаллаху алейхи ва салям се отправя и го казва към младежите. И казва: "И ако вие не го направите, тогава ще има развала и поквара по земята." Ще има морална разпадане на човека и на обществото. Защото Аллаху Та'аля така създаде човека. Мъжът да има нужда от жената и жената да има нужда от мъж. Както тук Расулуллах салаллаху алейхи ва салям описва в хадиса. И това са много важни неща в нашия живот, които ние трябва да говорим с младежите. Родителите трябва да говорят с децата си, да помагат и да подсигурят условията, които им са нужни да създадат семейства. Не трябва да се облага, не трябва да се чака, като купим жилище, като построим апартамент, като направим къща, като обзаведем, като направим това, да се свързва това нещо с някакви дълготрайни планове в живота, които да продължават 10-20 години, защото виждаме, че времето ни чака никой. Човек е младеж до определена възраст. След това не може повече да го направи това нещо, дори и да иска. Затова, както казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям и както насъветва, специално към младежите, който има възможност означава физическа възможност, след това означава материална възможност, имаш дом, където да приютиш съпругата си, където изградиш семейството и тогава трябва да го направиш. Имаш възможност финансово, тогава това става задължение за тебе.
Така също и за момичетата. Нали, не може да живеем в някакъв, нали, свят на фантазиите. Трябва да живеем в реален свят. Не трябва да се изисква толкова много от момчетата. Нали, да имат кола, да имат спестявания, да имат това, да имат онова, да имат кариера. И търсят съпруг, който все още не са родил. Така също и много от момчетата. Търсят съпруга, която още не са родила. Искат дженнетска хория тук на земята. Нали, трябва да гледаме реално на нещата. Нали, човек трябва да има изисквания и така нататък, но не трябва да са извън нашите измерения, извън нашите способности. Защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, ако се продължава в тази посока, какво следва в обществото? Разваляне и разтурване на обществото. И след това казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям и се обръща към хората и казва, аз предадах ли ви моето съобщение, моето послание? Ги пита въпросите, казва, да, я Расулаллах. И той след това се обръща към небето и казва, Аллахумма фашхад. Казва, о Аллах, бъди свидетел на техното свидетелство. Че хората наистина свидетелства, че Расулуллах салаллаху алейхи ва салям предаде посланието. И 3 пъти казва, Аллахумма фашхад. О Аллах, бъди ти свидетел. О Аллах, бъди ти свидетел. И днес, нали, когато виждаме, мюсюлманката постоянно е обвинявана. Постоянно има нападения от Запада, от журналисти, от телевизии, филми и така нататък. Нападат жената в исляма, че е била потисната, че не са били дадени правата и така нататък. Аз приканвам всички мюсюлманки, всички жени в исляма и момичета, нека да се образоват за исляма. Нека да влезнат по-дълбоко да четат. Защото само чрез науката човек може да бъде сигурен в себе си, сигурен в вярата на Аллах, сигурен в посоката, която е тръгнал. По този начин те ще научат за правата си. По този начин те ще научат как Аллах азза дава закрила на мюсюлманката и защита. Как Аллах Теала издига жената в исляма до една много висока степен, където преди исляма никога жената не е била издигната на такова ниво. И нека да ме извиняват и Запада, и техните интелектуалци всички. Но когато през 10 и 11 век, така както го наричат самите западни учени, го наричат средновековието или времето на тъмните векове, те разглеждат, събират се учените хора и философите по това време и разглеждат въпроса дали жената е човек. Това става тук в Европа. И разглеждат въпроса дали жената е човек или е животно, което е създадено във формата на човек, за да служи на мъжа. Много време преди това Аллах азза удостои жената и отреди всичките права в исляма. Още през 6 и 7 век, началото на 7 век, Расулуллах салаллаху алейхи ва салям ги разкрива тези права и тези хадиси. И затова мюсюлманката трябва да се гордее със своята вяра, със своя хиджаб, своето облекло. Не трябва да попада жертва или плячка в думите и хората, които нападат, които обвиняват, които говорят за нея. Защо, примерно, не са даде глас на мюсюлманката, тя да определи за себе си, тя да каже своето мнение? Кога последния път сте видели в някаква телевизия или на някакво интервю да поканят една мюсюлманка, която да й дадат думата, тя да каже защо е мюсюлманка, защо носи хиджаб, защо върви по пътя на Аллах, защо се облича по този начин? Защо те говорят от името на мюсюлманката и на жената в исляма? Нали сме справедливи, нали има свобода на словото, защо ни оставят тя да обоснове себе си, тя да разкрие нейната тайна? Но виждаме, това се прави с цел за пропаганда, за усмиване, за потискане на жената и така нататък. Но когато една мюсюлманка е образована, която тя знае, която тя има обич в сърцето си към Аллах, обич към Расулуллах, обич към книгата на Аллах,
тази мюсюлманка не може нейния иман да се разклати. Та не се отдава на такива пропаганди и на такива думи. И иншалла, ние като мюсюлмани, като мъже, трябва наистина да защитаваме жените, техните права, да им помагаме. Виждаме в джамиите често, в повечето случаи участват мъжете в намазите, в петъчната молитва. Така също не трябва да се оставя другата част от обществото, а това са жените. Те също трябва да вървят заедно с нас. Те също трябва да получат нужните знания и образование относно исляма. Така също възпитанието на децата и на момичетата от малка възраст. Ще говорим и за това. Иншалла, Аллаху Та'аля да ни отреди за бъдеще да говорим специално за семейството. Каква е ролята на семейството в мюсюлманското общество? Виждаме, това са въпроси, които са много важни за нас, за да живеем като мюсюлмани, за да се развиваме като мюсюлмани и за да вървим по пътя на Аллах, така както Аллаху Та'аля да бъде доволен от нас. Иншалла, я Раббел аламин. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Walhamdulillahi Rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، казва Расулулlah саллаллаху алейхи ва саллям в хадис, казва, който мюсюлманин, който баща или семейство, баща и майка, успеят да възпитат 3 момичета, 3 дъщери, да ги възпитат на ислам, да ги възпитат с добро възпитание и морал, казва, този човек ще влезне в дженнета. След това сахабетата питат, я Расулаллах, а който вика има 2 момичета и успее да ги възпита. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, който има 2 и успее да ги възпита на добро възпитание и на ислам и на вяра, той също ще влезне в дженнета. След това друг сахабин пита, я Расулаллах, който има едно момиче, казва, дори и едно, който успее да го възпита на ислам, той ще влезне в дженнета. И виждаме тук в този хадис, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям обръща внимание на възпитанието на момичетата. Няма хадис, където Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям да говори специално за възпитанието на момчетата. Но той говори тук специално за възпитанието и изгледването на момичетата. Защото възпитанието на момичетата е трудно. Човек наистина трябва да бъде психолог, трябва да бъде възпитател, трябва да знае какво иска от това момиче, какво да му даде. Така също да има диалог, да има съчувствие. Жената Аллаху Та'аля създаде, което е създание, което има емоции и чувства повече, отколкото мъжът. И затова възпитанието на момичето е много по-трудно, отколкото възпитанието на едно момче. И затова наградата е много по-голема и по-велика. И трябва да започне изграждането на жената още от ранна възраст, още от самото начало. Бащата, мъжът, майката да знаят какво трябва да направят и какво трябва да дадат на това момиче, за да го възпитат. И това е много голема, много важна роля за един родител. Иншалла, Аллах аза ва джал да ни даде праведни наследници, я Раббел аламин. Моля се на Аллах аза ва джал да ни улесни възпитанието на децата, на новото поколение, което ще дойде след нас, и да оставим наистина едни достойни мюсюлмани, които ние да се гордеем, когато си тръгнем от този живот, я Раббел аламин. Иншалла, Аллаху Та'аля да ни даде познания и мъдрост, с които ние да виждаме истината и да следваме истината и да вървим по пътя на Аллах. И се моля на Аллах аза ва джал наистина да ни прибере от този свят като мюсюлмани, като негови искрени раби, я Раббел аламин. Така също се моля на Аллах аза ва джал да направи да бъдем справедливи мъже, достойни и да даваме правата
на онези, които са по-слаби или които са в нашата закрила, така както изисква Аллах Азza wa Jal, я Раббал Аламин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.